Охо, доста време сме се виждали. Така като гледам, мисля, че вече стана месец. Но познай какво. Взех си изпитите. Да, беше на цената на психиката, здравето и съня ми, но си взех изпитите. А ти, най-вероятно също като един студент или ученик, знаеш какво значи това? Лятото идва. И какво се прави през лятото? Точно така, абсолютен разврат, напивания, напушвания и тем подобни. Трябва да си отпразнуваме усилията, които положихме през годината. Нали така? Все пак стига. Близо 9 месеца крецаме само за този момент. Какви сте глупости да ги разправяш? Ай, изчезвай. Сериозно ли? Да, сериозно. Това, на което стана свидетел току-що, беше най-големия идиот, на който може да се довериш някога. Този идиот е най-вероятно мозъкът ти. Убеден съм, че той разсъждава точно по този начин, тъй като мисля, че всички работи по този начин. И това е същия този мозък, който те докара до сегашното ти положение. Самотен, депресиран, дебел, грозен. Преди да продължим обаче, казвам се Борис. Ако си нов в канала, ще поканя да се абонираш, тъй като основната тематика, която ще се разглежда е личностното развитие и вярвам, че можеш да научиш много и заедно да се научим на много, да изградим адекватно общество в България, което да бъде от мъже, подкрепящи се и помагащи си в тегави моменти. Понеже тежките времена идват, както всички забелязваме, а ние сме по-слаби от всякога. Така че, да, ще се радвам, ако станеш част от обществото ми. Обратно на майндсета, който преди малко видяхте. Това е начин на мислене, който лятната ваканция между 7 и 8 клас успя да ме докара до там, че аз излезнах общо 5 пъти от нас. 5 пъти за цялото лято. Разбих се от игране на Fortnite, GTA и там каквото още беше модерно тогава. Останаха ми точно 0 реални спомени от истинския свят. Да, беше ми забавно, но помня как първия учебен ден, там първия ден, когато бяхме на физическо с класа в 8 клас и също справихме загрявка, която продължи сигурно 20 минути от целия час. На следващия ден имах мускулна треска от загрявката. Това ми беше нещо като wake-up call, как тия 3 месеца може би не са били най-полезното нещо за здравето ми. Няма значение. Въпросът е, че ти може да не правиш тази грешка. Да избегнеш тази глупава моя съдба, където да пропилееш едно от малкото ти лета, изпълнени с безгрижие. Така че, ето аз какво имам да ти предложа. Лятото не е време, в което да си почиваш. Лятото не е време, в което да си разбиеш здравето, съня, психиката и тялото по всевъзможни начини. Даже напротив. Много от вас съм сигурен, че си представят от време на време как лятото идва и ти ще локинеш, ще заключиш. И това ще са 3 месеца, през които така ще се промениш, че като се върнеш в училище, няма да бъдеш разпознаваем. Всички ще те гледаш като: оле, видяхте ли, че Мити от съседния клас е станал... ще я кажа 1,90, ама то растежа е малко ограничен, няма значение. Щом не може да пораснем на височина, ще пораснем на широчина. Да, видяхте ли Митю какъв е станал здрав, оле, той е толкова секси, и изведнъж всички започват да те третират различно. Вече не си дебелия смутаняк, който седи на най-задния чин, гледа аниме по цял ден и да знам си чопли в носа. Вече не си идиота, който едва изкарва тройки, защото все пак трябва да завърши по някакъв начин, да все пак... Той е още 8 клас, в смисъл 8 клас да изкарваш тройки, бръв, камон. Имаш толкова много повече потенциал.
Лятото е времето, когато може да промениш това. Лятото е времето, когато можеш да направиш 3, 4, даже 5 години прогрес в рамките на 3 месеца, в зависимост от това колко си отдаден, разбира се, и да издухаш конкуренцията ти. И разбира се, ще се питаш коя е конкуренцията ти. Ами, ако си мъж, си навършил близо 15, конкуренцията ти са всички пичове до 40 годишна възраст, защото те са конкуренция за момичетата, които харесваш. Например. Да, знам, Age of Consent и така нататък, но остават само 3 години, докато съученичките ти станат на 18. Така че, повярвай ми, надпреварата е доста кофти. Нямаш време. Сега ти е момента да инвестираш в себе си. Даже махни момичетата от цялата картинка. Ти самия, не ти ли е... Не ти ли звучи готино да си на 25? На крехката възраст от 25. Да си здрав, да си успешен, да имаш уменията да се пенсионираш след 15 години, след 10, всъщност да, 10-15 години. Не ти ли звучи примамливо? Летата са времето, когато може да катализираш този процес. За тия от вас, които не знаят, катализата е процес на ускоряване на една химична реакция. Да протича по-бързо. Така че лятото е времето, когато наистина можеш да изчезнеш. Да изчезнеш и да се върнеш 10 пъти по-добър от себе си. Повярвайте ми, тия сезони не са за изпускане. Какво е сезон, ще ви обясня след малко също, но просто лятото е пълно с потенциал. И тази година не ти позволявам да го пропилееш, защото имам план, който вярвам, че и на теб, и на мен много ще ни хареса и това ще бъде нашата година. Това ще бъде годината, когато ще се завърнем по-добри от всякога. Преди да започна обаче искам да изтрия всякакъв лимитинг балив, който може би имаш. Има известна вероятност да си на принципа, че цели 9 месеца трябва да учиш за училище и да правиш проекти и всъщност си много изморен и ти трябва да 3 месеца си починеш. Братле, звучиш като путка. Истината е, че има хора на по 30 години, 40 години, колкото искаш там, които работят отвратителни работи, работят по 15 часа на ден. Хронично недоспали са, но не могат да спрат и са така от десетилетия, примерно. В някои случаи 2-3 десетилетия. И те не могат да спрат, защото семействата им разчитат на тях. А ти си изморен от това да четеш книжки и в част по български да трябва да рецитираш някое стихотворение, да ти ми проблемите. Стига с тия глупости. Стегни се малко. Не е окей да се оставя живота ти да ти се използва между пръста и това ценно време, което имаш, вместо го използваш за развитие, да го оставиш на деградация. Повечето хора, които ти казват, че в момента са най-добрите години от живота ти, как изглеждат? Дебели? Тъжни? На нископлатени работи? Предполагам, че поне един човек, който описах току-що, ти излиза в съзнанието. И това са същите хора, които твърдят, че в момента са най-добрите години от живота и трябва да ги живееш на макс. Какво ако ние успеем да направим обратното? И си даваме зор сега, за да може после да си почиваме? Или да има поне повече свобода от тях? Понеже мен не ми звучи много апетитно да съм на 40, да си боря стотинките до края на месеца, децата ми да ме мислят за абсолютен смешник, защото не мога да им осигуря адекватен живот. И примерно имаш дъщеря, която си фане някой пич, който по някаква линия има повече пари от теб и може да осигури повече комфорт и лека по лека момиченцето ти започва да губи респект към теб самия, защото осъзнава, че ти си смутаняк и провал. Също може да стане и със сина ти. Ще те погледне и ще си каже: вау, баща ми е тотална мърда. Той не прави нищо полезно с живота си. И не е направил нищо полезно с живота си, щом в момента на това дередже. Това е нещо, от което ние бягаме. Това е нещо, с което ние се борим. От доста дълго време в Self-Improvement Community се води този разговор, където е дали всъщност трябва да имаш баланс в ежедневието или трябва да си 100% хъсъл, всичко all-in, трябва да се изпържиш,
нямаш време, изоставаш и така нататък. От другата страна пък са пичовете, които твърдят, че в рамките на 24 часа трябва да имаш баланс, което на мен ми звучи малко странно. И ето какво предлагам. Нещо, което ме озари наскоро от един отец. В интерес на истината ми беше предложена идеята. Сезони. Но не нашата концепция за пролет, лято, есен, зима, а микросезони. По 50, 60, 75 дни, може и по 20, нали, зависимост от целта. И тия сезони започват с поставяне на цели и целият сезон, защото е посветен на опита да ги постигнеш. Например, сега ми беше сесията. Това беше сезон за мен. Един месец, където бях решил, че ще пожертвам всичко. Единственият фокус на съществуването ми ще бъде ученето. Съответно нямах време да тренирам толкова. Не гледах как се храня, не се разтягах. Обзето всички навици, които са полезни, и спрях да ги правя в името на това да имам повече време да уча. Пожънах някакви плодове от цялото нещо и си взех сесията. Но в момента усещам, че съм изморен. Следователно това беше тежка сесия. Сега е време за сезон, където да си почина. И няма да си позволя 3 месеца да лежа на дивана и да не правя нищо, защото това няма да ми помогне по никакъв начин. А напротив, имам 2 седмици да си почина. Считано от това видео ще си дам 2 седмици напред, през които имам някакви задачки, които съм си планирал да правя извън класно, и след като ги постигна, ще се завърнем много силно. Имаш същото време и ти самия. След 2 седмици трябва да си готов за период от живота ти, който най-вероятно ще промени траекторията ти с 180 градуса. Довери ми се, това, което предстои, е много, много добро и заедно ще бъдем в батака. Така че това ще бъде сезон, който ще бъде тежък, в който ще си поставим цели и в края му, надявам се, тия цели ще бъдат постигнати. След това отново ще имаш малък сезон, в който ще можеш да си починеш. И може да имаш сезони за това да искаш да си оптимизираш здравето на 100%. Започваш с биохакинга, нали, съня, диетата и така нататък. Може да имаш сезони, където искаш да си оптимизираш физиката, тогава почваш да жертваш елементи от здравето ти чрез консумация на енергийни напитки, например, за да те стимулират повече да дигаш. Просто има един такъв нюанс. Няма как да имаш 100% баланс. Просто няма как да успееш в един ден да събереш това, да си тренирал, да си учил, да се наспал, да си отделил време на близките си, но и да си спокоен, но и да си имал време да си чел и да си имал и духовно развитие и така нататък. Просто защото тялото... не сме роботи, нямаме чак тази възможност за флексабилност, докато естествено хъсъл културата ще каже, че аз съм пълен смешник за това, че го казвам, но напротив, единственото, което може да постигнеш с all-in mindset е 100% бърнаут. Ама 100% бърнаут, който ще те блокира сигурно за около 2-3 седмици. Това исках да кажа. След 2 седмици ще се видим. Но през тия 2 седмици не дей да слушаш то, с който започнахме видеото. Това е майндсета, който ти е причинил всичката болка, през която си минал. Не дей да му се доверяваш. Не го слушай. Да, почивай си. Да, наслади се на време с приятели навън. Пийте по 1, 2, 3 бири, няма проблеми. Лягай си късно. Гледай сериали. Това е окей. В модерация. Всичко е окей в модерация. Така че тия 2 седмици наслади им се и след това предстои нещо грандиозно. Така че ще се видим след 2 седмици. Чао!